Да, искам турбичка, ще платя с карта и... не искам да знам за промоция. И това ще взема. Чакайте, че някой ми звъни. Търси си най-подхранващия крем, да мирише много хубаво. Ако може на сладолед или на вафла. Ако става и за ядене... Днеска няма да влизам. Опа, влязах. Но на мен нищо не ми трябва. Или май ми трябва. Ай, ще излязам, няма да си купува нищо. Абе, май оня крем беше на промоция. Здравейте, имам нужда от крем за нежна кожа, за чувствителен скалп и прегръдка няма да откажа. Дайте ми за приятелката ми. Искам най-скъпия крем, защото моята коса е моята корона. Ако може, никой да го няма, също е много важно. Както казах и да е най-скъпия, че да мога после да се изфукам. Този крем е тестван върху живот. Никой дали има. Във фейса показват за него. Тъсма не е за мен. Тая вече е перфектна. Колебая се между тези два шампуана. Една приятелка ми каза за този, обаче пък друга приятелка ми каза и за този. Дали да не ги взема и двата? Добре. Ама се колебая между два шампуана и между два балсама, да знаеш. Абе, я чакай, ще ги взема направо всичките и няма се занимавам.